фестивал на драконовите лодки. В момента разговарям с двама участника от отбора на китайското посолство. Моето китайско име е Маци. В китайски език означава такъв гол, може да пътува хиляди мили на ден. Хиляди мили на ден? Да. А твоето какво означава? Аз съм Ци Син Ю. Това просто е като весел дъжд. Весел дъжд. Ци Син Ю, весел дъжд. Да, а Мартин има ли превод на китайски какво означава? Аз съм Мартин. Мартин, вие сте гол.龙是吧？龙是中国文明的一个图腾，然后我们所有中国人叫龙的传人。Ние се наричаме потомци на дракона. Уважаеми зрители, в момента се намираме на фестивала на драконовите лодки, който се излъчва тук в България, на езерото Панчарево. Драконовите лодки са малко там по-нагоре, а тук ето тази част, в тази част на езерото Панчарево е така нареченото китайско изложение на драконовите лодки. Те първо ще го разгледаме и ще попитаме какво мислят хората за дракона, на какво е символ според тях. Дракона е символ на Петровден. Ето, тук виждаме един индианец, който... На какво сте перата на какво са символ? На свободата. На свободата. Нещо като дракона, може би. Възможно е. Така е. Здравейте! Здравейте! На какво е символ драконът? Символ. Окей, но английски. English? Да, English. What's the symbol of the dragon? Symbol of the dragon. This one? Yeah, but what the dragon means? Dragon means just a kind of lucky sign in China. Yeah. Това е нещо за късмет в Китай. Yes, and my dragon. Oh, great. And we got our national animal, panda. Panda. Yeah, panda. Yeah, okay. I can have a look. Значи, току-що разбрахме, че драконът е символ на късмет. Аз вярвам в това нещо отдавна, така че нека видим какво мислят. А пандата на какво беше? Националното животно на Китай е пандата. Националното животно на Китай е пандата. Chinese dragon is a symbol of Chinese culture. And so that's why we made the dragon boat. Dragon boat. Това е символ на китайската култура, дракона, и не може да го асоциира с нещо допълнително, но това е символ на китайската култура. Знаете ли на какво е символ драконът? Ми, на сила, на мощ, не знам. Сила, на мощ, не е на нещо лошо. Не, в никакъв случай не е нещо лошо. Не го сляга с ламята. А, не. Нищо общо с ламята. В китайска култура няма нищо общо с ламята. Искам да ви питам всички. На какво е символ драконът? Ама един по един ще ми кажете. Според вас. Кой ти идва първо при сърце? Идва ми на силата на небето. Силата и небето. Късмет. Това е много интересно. Може би сила на драконите. Да. Може би бих казала на свободата, на волята. На свободата, на волята. Със сигурност всички неща, които казаха и приятелите ми, но може би... култура като цяло, защото въплъщава в себе си много елементи от вярванията на Азия като цяло. А вие защо сте така облечени? Ще имаме участие. Да, ние ще танцуваме. Какво участие? Ще танцувате? Да. Какъв танц? Виетнамски. Виетнамски. Тоест Китай и Виетнам, приятели ли са? Бока. Исторически не. Исторически не. Но щом са заедно на едно място, значи има приятелство. Има приятелство. Така е. Yeah.
我们是中国福建这个国家非遗涌泉泉和蓝少林。Южен Шаолин, представители на държавна организация за нематериално културно наследство. Не чух от кой град бяха? От Фудзиен, провинция Фудзиен. Това близо ли е до Синтай? Чеше ли Синтай, юдо и той? Ли на ли? Синтай. Сандун Синтай. Провинция Шандун Синтай, така ли? Да. Ще да. Ингай йо и чен до гумни. Над 1000 км. Над 1000 км. Не е близо много. Не е близо, да. Добре. Аз съм от България. Ти си от България. Добре. Така че аз съм от България, Станислав Багалев, майстор по Wing Chun, и това са нашите гости от Китай. Ще направим след малко и една обща демонстрация. Ао, супер. Значи аз отивам септември в на обучение по кунг фу в Шаолин, в Ксинтай, в школата. Къде е това? Ксинтай, това е Хъбей, се води провинция. Северен Шаолин. Аз съм бил в Северен Шаолин, ходил съм там, посещавал съм го. Шаолин Юнан. Юнан Шаолин, да, точно така. Да. Така, на какво е символ драконът? Лун ще дай бил шамана. Лун, сега? Лун е чунгоуменминда тутън, нахомен сойо чунголен джао лунда чуанрен. Ние се наричаме потомци на дракона. Тоест ние, кои? Китайците се наричат потомци на дракона. Да. А вие сте учител по Wing Chun? Ние са Wing Chun Quan Jiao Lian ма. Я си Чунго Гуджа Ги Фей Wing Chun Quan на Чуан Чен Лен. Аз съм наследник на Wing Chun и принадлежа към държавна институция за опазване на нематериалното културно наследство. Може ли да се каже, че Wing Chun и Кунг Фу са едно? Къбука и шо Йон Чун Чен Хъ Кунг Фу ша ига донси? Йон Чун Чен си Чунго Кунг Фу де Чу Чен Бу Фен. Дан лан, ин ве Йон Чун Чен зай Чен Си Ге де Це Чон Чуан Бо Фей Чан Гуан. Wing Chun е част от кунг фу в Китай и е много известно в света, доста разпространено. Това. А вие от колко време се занимавате с Wing Chun? За него ли го знам? Нин до чан ши джен лен Йон Чун Чен. Квай 30 лен. Близо 30 години. Това е родината на Wing Chun, Южния Шаолин. Южния Шаолин в град Фуцин, провинция Фуцин. Това е реставрираната сграда, много добре реставрирана на Южния Шаолин. Сифу Станислав беше на посещение на 3 април в Южния Шаолин при нас. И август месец ще проведем едно общо състезание по Wing Chun. Къде ще бъде то? В Южния Шаолин. А, в Южния Шаолин? Да. Южния Шаолин, това беше кой град? Град Фуцин. Фуцин, провинция Фуцин. Да, провинция Фуцин. А в България от колко време сте вие? А, ние лай Балдяля до джола. О, чутин ганган да. От вчера. От вчера, за първи път ли? Да, да, да. Вчера те са наши гости на Европейската Wing Chun организация. Европейската Wing Chun организация е една от най-големите в Европа. Повече от 50 години се занимаваме с Wing Chun. Ние сме техни представители. А вашата школа как се казва? Тя се казва Европейска Wing Chun организация България. Нали, точно да. Така, имаме и в цялата страна ние сме ги поканили, за да дойдат, да участват на драконовите лодки, да направим съвместна демонстрация и след това заминават даже и за Европа, за Германия. А неговото име беше? Неговото име е майстор Джан Джудзие. Майстор Джан Джа. Джан Джудзие. Джан Джудзие. Майстор Джан Джудзие, много благодаря за интервюто. Фейчан гъншен и да цайфа. И хвангин та, и 到中国蓝少林福清这个少林寺来。В Южния, ако имате време да посетите Южния Шаолин в град Фуцин. Трябва да ми дадете някоя визитка, за да мога да го намеря. Ще ги дай джа минпиен, та чу джи джула. Окей, сори. Вебсайт. Може ще ванци. Да, чрез мене може. Ще ще. Окей. Стига да намерите Сифу Станислав, ще намерите мен. Аз съм Ло Йон Чен Сюнди. Той ми е брат по Wing Chun. На колко години сте вие? Ни един е до Адала.
Ли чайша. А, 40. Също. Кой е възда? Почти на 50. Право. Имате супер енергия, така го усещам. Не ляха, да. Не ляха колко. Гънта и ян, та това са, това до, там за момента и чаба до. Казва, ние сме еднакви с Сифо Станислав. Тя, той има малко коса, си има много коса, обаче сме еднакви. Добре, аз пък имам много бърда. Ода хуза да кънта. Не хуза да. Да ви попитам, понеже така ми изглежда като един неизчерпаем източник на енергия. Ето кани да не ля, дюша лил подуан да идвам, не ля. Кажете ми, колко пъти се храните на ден? Чин джешал ни и тен чиван джица. Цънчана, цънчана. Нормално си се храня, казвам. Един, два, три? И цу, лян, цу, сан, цу. Три пъти. Аз за уан сан цу да бия сао. Три пъти се храня, обаче вечер по-малко ям. А колко пъти тренирате? На мейтен туан лен ци ца. И бан, во си гонтон за мейга дан ся то зен лен. Мейга дан ся? Да, чу сян, во зан за зели, во е зен лен, ни пъзи дао ли. Казва, аз във всеки един момент тренира, дори докато стоя тук, пак си провеждам тренировка, която обаче не се забелязва. Добре. Кой е вашият първи учител? Ниндигашево се, си наивай. Моят учител, мисля, че е Джосеф Чен. Към Ли Сяолунг са тонинга седай на рън. Та 1960-ен ба Юнчунчен дай дал Инго Рундун. Моя тренер, моя учител се казва Джосеф Чен, който е едно поколение с Брусли и той донесе Винчун в Лондон в коя година? Аз най-ниян дай да Лондон, да. А? Най-ниян дай да Лондон, да. 1960-ен. През 1960 година той донесе Юнчун Чен в Лондон. Добре, сега вас да ви запитам. Вие пък откъде така добре научихте китайски? Аз съм самоука. Ти си самоука. Как реши точно с китайски? Защото когато бях тинейджър, за първи път гледах филма Манастира Шаолин, който първото издание с Джет Ли и от тогава се запалих, просто излязох от киното различен човек. Браво! И сега искам да ви питам, ей тук какво пише на този иероглиф? Ей тук. Пише фо, което означава Буда. Така ли? Да. Благодаря много. Беше супер. Сеси. Хонин до Цунго лай. Заповядайте в Китай. Ще заповядам. Ние също. А така, кажете ми сега малко, какво означава този поздрав и този? Това е буддийски поздрав. Това е поздрав от хората. С лявата. Дето слави краде движение. Да. Цъга дай бяло. Това представлява луната. Цъга дай бяло ръл, дай бяло тайян. А това представлява слънцето.
Здравейте, уважаеми зрители, вече сме на гребната база. Тук, както виждате, се провежда състезание за втори път, колкото разбрах, в България. Да, фестивал на драконовите лодки. В момента разговарям с двама участника от отбора на китайското посолство. Здравейте! Това са Маги и... Виолета. И Виолета. Това е така на български са ви имената, а на китайски как са? Моето китайско име е Маци. В китайски език означава такъв гол море да пътува хиляди мили на ден. Хиляди мили на ден? Да. А твоето какво означава? Аз съм Ци Син Ю. Това просто е като весел дъжд. Весел дъжд. Ци Син Ю, весел дъжд. Да, а Мартин има ли превод на китайски какво означава? Аз съм Мартин. Мартин, вие сте гол. Гон? Да, гон. Бяга. Аз според китайския календар съм зодия дракон по месеца. О, супер, честито! Да. Благодаря, вижте какъв медал имам. Аз съм мишка. Мишка ли? Мишка. А пък според годината съм на овцата, който ме прави дракон с добро сърце. С общо сърце. Да. Така, сега искам първия въпрос, който ще ви задам. Това е, на какво е символ дракона в Китай? Един по един ще ми отговорим. Да, всъщност в китайската култура драгонът означава щастие, късмет и голяма сила. И по време на годината на драгона трябва да се страм да направим нещо, за да получим голям успех. Така? Да, и аз съм съгласна с нея, защото драгон е най- щастливия животни в Китай и в историята на Китай. И затова... Смятате ли, че България и Китай, поне както гледам природата, много се приличат? Да, точно така. Да. Всъщност, аз помня, че и прабогли да имат 12 зодиакални знака. И Китай, нали, имаме 12. Това е подробност между двата народа. Да, обаче в България, като кажат дракон, и го свързват с ламята. Ламя, знаете, а то няма нищо общо с ламята, тя е такава, не е като дракона да е такова добро същество, тя е съвсем друга, нали, в приказките. Но, нали, сега все повече боглите се интересуват от китайската култура и вече повече богли вярват, че драконът е много щастлив символ. Точно така. Да. Самите лодки, както виждаме, вижте, драконът са усмихнати и направени. Така, точно така. Така, вие подготвихте ли се за това състезание? Да, всъщност ние поручихме тренировка 2-3 пъти тази година, за да подготвим. Някои не са тренирали, но аз съм по 2 пъти. За сега чух, че вие май се движите на първо място в... Не. Не е ви на първо място? Всъщност е сега трето място. За сега се е трето място. Да, надяваме се, че ще получим медал. Ако не получите, ще ми се обадите, аз мога да ви дам моя. Да, така, разкажете ми тук малко повече подробности за фестивала на драконовите лодки. Всъщност този фестивал включва много елементи в допълнение към състезанието на драконовите лодки. Има и арт-пазар, и културни представления в друго място. Да, ние бяхме. Да. И там мисля, че много хора участват, се наслаждават на програмата там. Да. А вие от колко време сте в България? Няколко месеца. От няколко месеца? А ти? За мен вече 3 години и половина. 3 години ти си от няколко месеца и знаеш български? Ами аз следвах българска филология в Пекин. А в Пекин може да се следва български? Преди 6 години, да. В Пекинския университет за чужди езици. Там преподава повече от 100 чужди езици. Разбрах. Добре, и като хора от Китай, искам за последно да ми кажете, какво ви е мнението за така известния манастир Шаолин? Нали, познат от... Като вас? Точно така. Познат, нали, от кунг-фу филмите. Там наистина ли се практикува толкова много кунг-фу? Да. Да, значи кунг-фу е най-известното нещо на Китай в България. Мисля, че не само в България, в цялата Европа. И, цял свят? Да, целият свят, точно така. И в Китай има много манастир и там хора да се наслаждават на кунг-фу. Да. А вие знаете ли кунг-фу? Владеете ли кунг-фу? Не. Учила ли сте? Аз помня, че в Русе, аз помня, че там има един клуб и хора да се тренират за кунг-фу всеки ден. Да. Ами, много ви благодаря за това интервю. Да. Пожелавам ви успех. Благодаря. Да хванете първо място. Благодаря. Дайте все сили, нали, за да го хванете и нека драконът бъде с вас. Да. Страх ли те от дракона? Не. А от ламята?
Не. Ако трябва да си избереш дракон или ламя за домашен любимец, кой би си избрал? Май дракон. Memorize one very famous Chinese historical man. Вие сте президент, каза на? Председател на Сдружение Драконови лодки. Супер. Така, кажете ми първо на какво е символ драконът за вас? Драконът е символ не само за мене, в Китай е като традиция, е благородно същество, божествено, с изключително голямо значение за добруването на хората, защото от драконите зависят водните стихии и времето. Именно това е основа на празника на драконовите лодки, защото този период, общо взето юни, то се пада в различни дати, но това е периода, когато, както и тук виждате, времето се сменя. Първо има много дъждове, след това много висока температура. Това дава възможност за развитие на всякакви отровни, пълзящи, летящи неща, насекоми, които са вредни, и това е опасно време за хората. То е опасно време и за реколтата. Знаете, градушка може да падне всеки момент. И драконът играе ролята на спасител и хората го молят за закрила срещу стихиите. Да, фестивалът на драконовите лодки се провежда за първи път в България, нали така? Не. Не е ли така? Вече сме за трети път. За трети? Миналата година беше за първи път тук в Панчарево. Тази година, миналата седмица, имахме фестивал в Русе. И до година ще имаме и много фестивали. А кой е инициатор на цялото това събитие? Ами нашето сдружение, ние сме група хора, които всеки един по-отделно от нас си е мислил колко би било хубаво да се направи такъв фестивал. Докато се събрахме, срещнахме, намерихме още приятели познати, които също искаха да подпомогнат събитието и да се направи такова събитие в България. Стигнахме и до китайско посолство, което естествено и то искаше да се направи. И така решихме, че сме достатъчно голяма група от хора, която да организираме за първи път първия фестивал. Кой беше първият град, който посетихте в Китай? Първият град, ако Хонг-Конг може да се смята, да, той е, дали, все пак да, да. Китай. Втори беше Шанхай.